Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е понеделник, 4 юли 2016 година. Няма да говорим за деня на независимостта, разбира се. Чия независимост не е на нашата, Съединените щати. Днес обаче ще говорим с моя гост, с моята гостенка, по една тема, която като че ли съзнателно постепенно бива изтласквана в периферията на общественото внимание и ще се получи като в оная реплика на един прословут литературен герой на Алеко Константинов. Е, имал си бол пари, платил си. Тъй така с българската държава и българското общество имаше бол пари, едни милиарди, плати ги и нещата като че ли ще заминат в небитието. 2 години по-късно. Аферата КТБ 2 години по-късно или заговорът срещу българските граждани. А гост в студиото е Вера Ахундова, председател на неправителствената организация, гражданско сдружение. Ние, гражданите, добър вечер. Здравейте. И така, нека да припомним с кратки откази. Откази от репортажа на телевизия СКАТ, тогава всички медии, разбира се, излъчваха репортажи. Какво се случи преди 2 години, малко повече всъщност от 2 години, започваме от 20 юни 2014 година. Нали си спомняте, правителството на Орешарски управляваха заедно ДПС, всъщност ДПС дърпаше конците, а ДПС, Делян Пеевски, БСП с Златния пръст на Волен Сидоров с помощта на Златния пръст. Та преди 2 години изведнъж една от най-големите български банки, най-голямата българска всъщност по капитал, защото другите са клонове на чуждестранни банки, изведнъж беше поставена под особен надзор. И сега, колеги, нека да видим видеото, кратко припомнение на събитията от лятото на 2014 година, които, впрочем, доведоха до оставката на кабинета Орешарски и до следващите избори. Видео. Медийната война между мажоритарния собственик на банката Цветан Василев и депутата от ДПС Делян Пеевски и демонстративните прокурорски акции постигнаха опасен резултат. Опашки се извиха пред офиси на корпоративна търговска банка в София и цялата страна. Въпреки че според европейските директиви парите на хората до 100 000 евро са гарантирани от закона, каквото и да се случи с банката, хората панически си спасяват спестяванията. В резултат КТБ поиска да бъде поставена под особен надзор от БНБ. Корпоративна търговска банка към момента не е фалирала. Управителният съвет на Българската народна банка постави корпоративна търговска банка под специален надзор за срок от 3 месеца. На второ място назначихме 2 квестори. На трето място управителният съвет на Централната банка спира за срок от 3 месеца изпълнението на всички задължения на корпоративна търговска банка АД. Няма опасност за банковата система в България, тя е сред най-стабилните в Европа, заяви още Иван Искров. Опашките пред офисите на КТБ обаче не изчезнаха. В Бургас ситуацията бе подобна на тази в София. При 20 години същата работа стана и сега пак. Изгоряхме пак и този път много изгоряхме. Притеснени сме, много сме притеснени, обаче надяваме да ги изплатят парите. След 3 месеца, както са казали. Въобще малко шах и паника настъпи, но това е положението. Няма да изгорим. Надявам се. Руската Внешторбанк, която е миноритарен акционер в КТБ, е заявила желание да се включи в спасяването на българската банка, заяви Иван Искров, без да дава подробности. Според банкови експерти това може да означава опит за смяна на Цветан Василев като основен собственик на КТБ. Заявявам, както го сторих преди 1 година, не познавам лицето Цветан Василев. Нямал съм физически контакт с него. Нямам сметки в КТБ. Не съм лице, което някога да е получавало кредит. Абсолютно същото се отнася и за движението за права и свободи. Не беше ли докарана не чух. Корпоративна търговска банка до това състояние, за да бъдат покрити кредити, такива като на Делян Пеевски в огромни размери? Аз има отговор на този въпрос и пак повтарям, квесторите ще ви дадат този отговор. Много обаче се съмнявам или имам силни страхове за вас, че след като узнаете цялата истина, рискувате въпросът ви да звучи не съвсем сериозно.
Измамените вложители в КТБ протестираха днес с искане за незабавно отваряне на банката. Те поискаха компетентните органи да съставят ефективен план за оздравяване, който ще удовлетвори вложителите и едновременно с това банката ще продължи да функционира. Според тях в момента никой не желая да предприеме действия по съставянето на конкретен план, а след изборите на 5 октомври ще е твърде късно. На протеста се чуха гневни изказвания по адрес на управителя на БНБ Искров. Обвинявам директно, сега и в момента, ръководството на БНБ и директно Искров. БНБ е самостоятелна институция, има указания от Европейската комисия, които не изпълнява. Ние си искаме парите, това са пари, които са наши пари, на децата ни парите. Точно така е, това е истината. Не е гуверньора, е говню. Говню, така много искрено му го казваме. Мафия. Господин Искров е говню, не гуверньор. Гуверньор е много силна дума. До кога тези мошенници ще ни убиват, ще ни унищожават? Омръзна ми да протестирам, омръзна ми. Това е поредният протест с подобно искане. През август имаше още доста демонстрации с искане за отваряне на КТБ, в която участваха стотици граждани. От днес те ще започнат да организират шествия до различни институции в столицата, като първата им цел бе сградата на Българска национална телевизия. Откъс от три репортажа. От 20 юни 2014 година, от юли 2014 година и от август 2014 година. Госпожо Ахундова, като гледате, разбира се, имаше още много други събития, свързани с това, но тези трите репортажа, общо взето, описват така основни моменти от развитието на историята. Прескочили сме действията преди това на българските институции, преди 20 юни 2014 година. Онази прословута акция в сградата, в която се помещава централата на банката, която беше представена уж като че не е акция срещу банката, но нахухани спецполицаи заедно с телевизионни камери седящи там, започнаха някои колеги да предават на живо, все едно, че предварително бяха уведомени всичките приказки, това, което предизвика. Не, все едно, наистина са били предупредени. Нали? По отношение на ролята на прокуратурата, тя е абсолютно еднозначна. Дори не може да се търси и полъх за търсене наистина. Прокуратурата е направила официален обис, за което има решение на специализирано наказателно закрито отделение и е разрешила обискирането и изземването на кредитни досиета на 16 юни. Иззети са досиетата на 33 от фирмите, които са посочени в следващите доклади като фирми със специално предназначение. Никога оригиналите не са върнати. Казвам го априори, защото по-нататък ще обсъдим този въпрос. Тези досиета съдържат оригинални кредитни договори. Когато тя ги няма, задължението липсва, т.е. длъжникът няма да даде своя екземпляр. И тези задължения огромни са сведени до нула в активите. Значи това е едното. Другото, което получихме като информация от колеги от ТВ7, от наши колеги, чието съпрузи или съпруги работят в МВР, имало е нареждане за масирано полицейско присъствие, като са сменени на 1-2 часа всеки е трябвало да мине от теми да се създаде това впечатление, което всъщност ефектът е търсен. Банката е трябвало да бъде фалирана. Тя не е била във фалит, правилно каза Искров. Това е единственото правилно нещо, което е казал. Тя беше доведена до фалит, защото олигархичната мафиотска групировка, която ръководеше и ръководи държавата, и ръководи от 25-6 години, е имала нужда от свеж ресурс. И този свеж ресурс е можел тогава да се осигури само чрез ограбването на вложителите на банка. Тази е била удобна, тъй като очевидно политическия проект, който мажоритарният акционер е развивал под знамената на Бареков, е раздразнил когото трябва и не трябва, така че мишена много удобна е била КТБ. Всъщност в предисторията има и други любопитни моменти. Там имаше едно трогателно писмо на един корпоратен депутат, едно момче, което според заявленията на премиера, сегашния премиер, не тогашния, Борисов се отива от България. То се отива, но май не съвсем, както ще стане ясно от разговора по-нататък. За Делян Пеевски говоря.
Та той е пуснал един трогателен сигнал до прокуратурата, как Цветан Василев иска да го убива. И оттам започнаха пък тази информация, разбира се, отново целенасочено изтече в медиите. Започнаха едни прелюбопитни действия. Започна първата паника около КТБ, паника, която беше почти овладяна. Между другото, май със собствен ресурс на банката. Тогава тя успя да изплати около милиард. Защо ги припомняме тези работи? Това са събития от преди две години. Аз всъщност това иска да ви попитам. Сега, като гледате всички тези картинки, заедно с тази предистория, какво си мислите? Тогава смятахте ли, че нещата ще стигнат до днешното положение? Международни проверки, Алекс Партнер, специализирани фирми, обаче виновни пак няма. Пак Цветан Василев, май само той е виновен, ама той е в Сърбия и все ще не го докарат обратно и все не го докарват. А в същото време едни активи, нераздадени кредити за 4,5 милиарда лева, някак си се губят. Обясняват ни, че някаква част от тях вече е възстановена и ще бъде възстановена, може би 300, може би 500 милиона и нищо, и виновни няма, и край. Вие зададете... Ни прокурори, ни подуправителите на БНБ, да припомним нашите зрители, защото аз специално предаване съм правил по тази тема. Същите подуправители на БНБ бяха назначени отново избрани по предложение на новоизбрания гуверньор Костов. Отново в Българската народна банка. И въобще пито по-тело. Вие зададохте много въпроси на един. Не, аз преразказах просто ситуацията. Обвиненията в убийство, това е една абсолютна бурлеска, която дори не си струва да разговаряме за нея. Както и ареста на... Те отпаднаха, изчезнаха, няма ги. Да, както и демонстративното, сигурно не е било демонстративно, но освобождаването от длъжност на Цветан Гунев, шефа на банков надзор, за който трябвало е да се случи, за да може да излезе някаква информация и да подклажда по-нататъчната паника. Сега в интерес на истината нашите проучвания на 2013-14 година показват, че банката имала няколко, да кажем, кризисни развития и винаги се справила със собствен ресурс. И в началото на юни или май-юни имало едно, юни е било вече преодоляно към 17 юни и банката очаквала превод от 150 милиона долара, които трябва да пристигнат в петък на 17 или 18 се пада в юни, но е бил неработен ден четвъртъка в Виена, така че тези пари са влезли в понеделника, следващия, когато банката била затворена, за да удовлетвори последните искания. Всъщност банката изплати 1,100 милиарда, което при капитал от 6 милиона е над 20% покритие. От 6 милиарда. Да, 6 милиарда. И то е невъзможно високо за една така наречена пирамида или някаква куха конструкция, каквато се опитват да изкарат. Сега това, което е важното да се знае, че банката наистина притежаваше много активи. Притежаваше, казвам го, в минало време. Позволете ме да ви прекъсна, тъй като въпросът вече е изписан на екраните, но аз все пак да го обявя и публично. Знаете, нашата традиционна SMS-анкета, можете да гласувате, като изпратите SMS на кратък номер 1914 в отговор на следния въпрос. Виждате го изписан на екраните. Въпросът е, ще бъдат ли наказани истинските виновници за фалита на КТБ? За фалита на Корпоративна търговска банка. Впрочем, малко по-късно в разговора ще стане дума и за неща извън конкретно тази банка, защото темата не е заговорът срещу българските граждани, а заговорът срещу българските граждани далеч не е само в фалита на Корпоративна търговска банка, макар че това е най-видимата част върха на айсберга. Както се казва, можете да гласувате, като изпратите SMS на кратък номер 1914 с текст да или не, в отговор на въпроса според вас. Дали ще бъдат наказани истинските виновници за фалита на КТБ? Аз ще споделя само мое скромно мнение, че Цветан Василев със сигурност има вина, доколкото това е мое мнение, доколкото следя фактите. Но пък едва ли единствено той е виновника, както се опитват да изкарат нещата. Извинете за прекъсването, продължете. По принцип, банката е едно много особено предприятие. Още в средновековието е коментирано, в специалната литература, първите банки като възникват, че това е едно бандитско предприятие.
То работи с парите на хора, които се влагат някъде. И ако представете си в момента, в който всички вложители поискат връщане на парите им, те не могат да се върнат. Затова световната практика и развитието на икономическата история е наложило много строг и особен надзор да се осъществява над банките, защото отговорността за паричната система и за парите на хората носи Централната банка. Значи, каквато и да е вината на Цветан Василев, аз не мога да преценя каква е, има ли я, няма ли я, защото с този въпрос се занимава прокуратурата. Още повече, че в много от форумите, когато правя анализите за икономиката и динамиката в банката, аз не споменавам Василев, той не е тема на моя анализ. Обвиняват ви понякога, така, някои медии и някои определени, да го кажем, ваши противници или по-скоро защитници на държавата? Аз не би казал на държавата. Знаете ли, държавата сме всички ние. Защитници на някои политико-икономически мафиотски кръгове. Те са, за съжаление, за да има мафия, трябва да има връзка икономика, политическа и съдебна власт. Иначе няма как да съществува мафията. Ще бъде разгромена. Ако един от трите елемента го няма, мафията изчезва. Чела съм за себе си, да, адвокат на Василев или платена от Василев и така нататък. Да. Гражданската организация на Цветан Василев. Значи категорично мога да кажа, че нито имам нещо общо, нито защитавам неговите интереси. Мен ме интересуват интересите на 250 000 българи, от които над 7800 физически и юридически лица са загубили 2,6 милиарда лева. 2,6 милиарда. Това са над гарантираните. А другите, останалите хора, около 242-3 хиляди души, са претърпели щети и вреди от това, че минималните им депозити до 100 000 евро или 200 000 лева, 196 000, са били изплатени с 5-6 месеца закъснение, за което държавата или БНБ или Министерство на финансите им дължи обезщетение. Най-малкото при лихва 10%, ако няма претърпени други вреди и щети. Това е моята цел и на това разчитат многобройните ми членове. Когато правя анализа, аз не мога да анализирам дейността на Цветан Василев, защото мен ме интересуват операциите на банката. Ако е имало обвинение, ако има обвинение за свързаност, това ще се докаже от прокуратурата, но това не е забранена дейност. Забранено е да не бъдат обезпечавани по съответния начин кредитите, които са предоставени на свързани лица. И с тази дейност, проверка и контрол, са били натоварени одиторите и БНБ. Те трябва да търсят тази връзка. Колко от кредитите са предоставени на свързани лица? И какви са тези обезпечения? Така че... Нали знаете какво е едно от основното обвинение? Че една група от кредити, някъде от порядка на 90-100 кредита бяха, най-крупните суми обаче, наистина са раздавани на свързани фирми, една след друга навързани. Играещи, ако е така, част от тях играещи ролята на фирми Бушони. И в това е вината на Цветан Василев, защото той е действал в случая като инвестиционен банкер, де всъщност. Нека да приключа с личния въпрос и повече няма да го коментирам. Чувам, че ми плащат Цветан Василев. Чувам, че съм си получила загубените пари. И за това аз официално казвам, някой, който ми покаже сметка, по която съм получила пари, или някой, който ми покаже, че съм си получила парите, които са по цесии, или някой, който ми покаже, че в листите на кредиторите на КТБ аз фигурирам като привилегирован кредитор, веднага ще спра и ще се откажа от работата, която върша, защото за мен това аз съм и потърпевш, но стана кауза, защото има много хора, които жестоко пострадаха физически, загубиха членове на семейства си, бизнеса си, надеждите си и така нататък. Сега, Бушон е едно криминализирано понятие, няма такова понятие, има дружества със специално предназначение. Това са рискови дружества или дружества за рискови инвестиции. Те се използват от всяка една българска банка, 28-те тук в България, използват тази форма на инвестиране в нови проекти. Те се създават, те представляват само администрация, през тях преминават парите и отиват на друго място. Какъв е проблемът?
не 43 или 50 дружества такива е имало, а проблемът е, че НАП, прокуратурата и съответните органи, квестори и синдици не назначиха ревизии и проверки, които да видят какво стои по пътя на парите, какви активи има, защото ако те намират нула в първото дружество от 100 милиона предоставени, трябва да се види на пете фирми една след друга, които са взели части от тези пари, какво стои за тези пари. Защото там има имоти, има поточни линии, има предприятия. Какво е обезпечението? Така, а какво направиха квестори и синдици? Много ми е трудно да кажа, че от непрофесионализъм са го направили. За мен това е една абсолютно целева акция. Когато вие обявите първата фирма, така наречения от тях Бушон, в несъстоятелност, и към него са заложени акциите на всички последващи инвестиции, една след друга, процесът се прекъсва. Тоест, обявявате в несъстоятелност една фирма, която няма какво да ви даде, и освобождавате абсолютно всички по веригата. Те просто излизат от орбитата на банката. И тези активи, тези предприятия, имоти, хотели, които са били купени с парите, предоставени от първото дружество, със специално предназначение, те са загубени вече за кредиторите на банката. Добре, каква е целта тогава на това упражнение? Целта? Значи има много обяснения. Целта е тези активи, които са много ценни, защото ако има нещо, което аз не мога да отрека, това е бизнес духа и разбирането на Василев. Той е инвестирал в много перспективни проекти. В туризъм, в военна индустрия, в телекомуникации. Целта е била да се приберат тези активи и след това или да се управляват и да се прибират печалбите, или да ги кешират, като ги продадат за по-ниска цена, но веднага ще придобият така живи пари. Четох един ваш коментар от, мисля, че преди 3-4 месеца беше, когато излезе частично от части доклада на Alix Partners, фирмата, която трябваше да разследва къде са отишли парите. Не случайно използвам тази глаголна конструкция, трябваше да разследва. Четох ваше твърдение, че митът за откраднатите 4 милиарда и 200 там, които са губили, е рухнал. Защо твърдите така? Обяснявам. Значи банката изплати около 20% от депозитите. Милиарди нещо, да. Квесторите, които влязаха, синдиците, които влязоха в банката, завариха 1,2 милиарда. 580 милиона налични живи пари и 620 или 640 в ценни книжа. 1,2 милиарда. Аз съм готова тук да се обзаложа сега пред вас. До тук когато става 2 милиарда и 300. Не, 1,2 милиарда общо. Общо, а? Добре. Аз съм готова да се обзаложа, че когато започне или изплащат на кредиторите нещо, което им дължат, тази сума ще бъде, няма да надвишава повече от 800 или 700 милиона. Тоест не само, че няма да приберат пари от активите на банката, ми те харчат в момента готови пари и ги харчат абсолютно по-царски. Сега да ви обясня защо. Защото това е една обесценка. Това е прогноза. Тя би била направена по методологията, по която се е направена. Тя е тази, която в момента банките правят със стрес-тестовете. Те изискват и подготовка, и различни операции финансови, които се взимат. Те им наложиха този стрес-тест, фактически, като знаеха предварително какво да направят. Защо според вас е наложен надзор за 3 месеца? И са спряни всички операции. Току-що го чухме и от Исков. След това имаше една преоценка на активите, при която изведнъж се оказа, че активите на банката бяха преоценени някъде 80-90% надолу, обезценени. Значи първият баланс на банката показва най-точното състояние, то е към 30 юни. И, тогава се твърдеше, че банката има достатъчно ресурс, така, за да покрие. Нека да ви обясня за какво става въпрос. 80 милиона или колкото бяха там, с които се намаля ресурса на банката, активите, бяха тези кредити, които имаха погасителна вноска до края на юни. Поради затварянето и при такъв режим, че никой да не може нито да плаща, нито да взима пари, кредитополучателите не можаха да изплащат. Защо наложиха 3-месечен особен надзор? Защото един длъжник, който 3 месеца не е погасявал кредита си, неговото задължение се обесценява на 50%.
Значи, аз ви казвам. Това по методиката за оценка. Това е по методиката, по наредбата на БНБ. И тя това, се прилага. Това е абсурдно. В случая обяснявам не е какво представлява. Не защото не е можел и не е искал, а защото е нямало как. Не искат да чуят и не ги интересува. Вие знаете, че хората възразяваха и нямаха как да плащат парите. Нямаше възможност за превод. Някакви древни сумички носеха кеш на касите. Притежателите на карти. Имаше бизнесмени от така нормални хора по-дребния, средния бизнес, които се безпокояха, беспокояха се, че това е пък способ да им фалират техните фирми. Така, аз искам да си платя кредита, вие не ми давате и утре ще ме обявите във фалит. Заради това, че не си плащам. 3 месеца кредити за около 7 милиарда, ако не се изплащат, 50% е обесценката. Нали, казвам ви чисто условно, сега как се стигат до 93,5% обесценка? Вие имате вече 5 месеца, които след първите 3, които нищо не се плаща, вече сте загубили 50%, чисто четоводно от обесценката по методика, независимо колко струва актива. След това прилагате към тази сума тези 33 дружества, на които прокуратурата е отнела всички документи, техните активи вече са нула. И като направите още няколко упражнения, стигате до една загуба счетоводна прогнозна от 4 милиарда. Въпреки че, по наша информация от банката и от БНБ, тази счетоводна загуба на третия месец е била изчислена от консултантите на между 750 и 1 250 милиона. И е наредено при това отвън, от трета страна, че загубата трябва да бъде над 4 милиарда. Има много теории за някакви комисионни, които са били изплатени, които не могат да се върнат и сега трябва да приберат някакви там руски, други фирми, едни активи, за да се погасят тези задължения. Това ние, разбира се, не можем да го докажем. Но много се публикуват тези въпроси и даже по този и по други въпроси има един сниман американски филм, който всеки момент ще излезе за България, за КТБ и който се нарича Клептокрация. Клептокрация България. Клептокрация България. Става въпрос за чиста... Управление на крадци означава в превод на български език, да ви го кажа, уважаеми зрители. Става въпрос за едно чисто присвояване на чужди пари, на чужди имоти. Това са средства на хората, на гражданите на тази българска държава, които формират тази държава, за която говорите. Затова, от гледна точка на начина, по който реагираха политиците по този казус, аз казвам, че това е заговор срещу българските граждани. Те обещаха прозрачност и цялата истина и направиха и продължават да правят всичко възможно да се укрие истината. Те обявиха, че банката имала два одитни доклада, въпреки че в момента е на лице присъда на ВАС. Комисията за финансов надзор осъди синдиците за това, че банката няма одитиран баланс за 2014 и 2015 година. Което ми напомня, вие само преди седмица публикувахте едно открито писмо до министър-председателя. Колеги, аз не знам, имаме ли картинка от лаптопа. Ако имаме, хубаво да го видим. Ще ви обясня с няколко думи какво искаме. Ние гражданите ще отговорите ли на исканията на господин Борисов или ще ни ги върнете по компетентност. Автор, доктор Вера Хундова, съпредседател на НПО Ние гражданите. Тук поставяте една поредица от въпроси към министър-председателя във връзка с действията, които са извършени. И имате конкретни искания. А първото от тях е изпълнение на законовото задължение за одит на КТБ за 2014 и 2015 година. Наистина ли няма одит? Не само няма одит. Извинявайте, нали сумата там институции се изредиха да проверяват, имаше квестери, па синдици. Ние имаме официален отговор от комисията за публичните аудитори. Лаишки въпроса, защото за масата зрители наистина това е странно. Чакайте, всички се изредиха там. То не беше прокуратура, не беше БНБ, не бяха квесторите, нали, специални аудиторски компании извикаха там да правят... Тук е, това е първата част от измамата. Бяха сключени консултантски договори. Консултантски договори, които да направят обесценка на активите. Това не е одит. Тоест не е одит по закона. Точно така. Без одит не може да се прави несъстоятелност. Без одитиран баланс не може да се прецени състоянието на банката. Без одит не може да се направи ликвидационен баланс, който сега се прави. Има вече присъди на две инстанции –
за ненаправен одит и както виждате, никой не си е мръднал пръста да направи, но не само това. Те заблудиха Еврокомисията. Ние възразихме, че няма одит. Ние имаме самите доклади, където е казано, че това са само консултантски услуги, които не могат да бъдат използвани, забележете, за счетоводни, съдебни и други цели. Ама нали знаете къде е другата врътка в това консултантски услуги? Така този, който е извършил консултантската услуга под формата на някакъв вид одит, ма не съвсем одит, не носи отговорност. Не. Казва, аз това направих консултации, значи, изследвах, това, аз не носа отговорност, направили... аз не съм официален аудитор. Това, което да... е включено в договорите на консултантите, което е толкова скандално, се повтари в договора с Алекс Партнер. Те сериозно? Също не носят никаква отговорност, точно така. Но нека да ви кажа, подадоха информация във връзка с мониторинговата процедура, която успяхме да пробием, за да е баланс в банковата система. Подадоха официална информация, че са направени два одита на КТБ. Ние имаме официалните документи на българския регулатор, че няма одит, че това са само по същество консултантски услуги без никакво задължение. Това е първата измама. Втората е, набиват ни непрекъснато, че аудиторски фирми са направили анализа. Нищо подобно. След фалита на Артур Андерсън, след Енрон, всичките големи пет фирми, които са монополизирали света, KPMG, Ernst & Young, Deloitte и Туш, да, направиха дублиращо звено. Едното, например, в България се нарича Deloitte Audit, а другото е Deloitte България. Deloitte България е консултантска фирма. Deloitte Audit е лицензиран аудитор. Кой според вас направи анализа? Deloitte България, консултантската фирма. Така че, и да я съдите, и да не я съдите, нищо няма да и вземете. Защото фирмата майка Deloitte Америка не носи никаква отговорност за това какво може да се вихрят консултантите и да пишат. По същия начин... Поискахте ми консултация, написах ви консултацията, но това не е официален аудит, уважаеми дами и господа. Нека да обясня аз по закона не нося отговорност. Нека да обясня за вашите зрители как се прави одит. Имате 3-4 категории кредити. Тези, които са редовни, изплащат се на време. Тези, които закъсняват по 10 дни. Тези, които имат 1 месец, 3 месеца и 6 месеца закъснение. Това са различни купчини. Съвсем образно го казвам. Когато влезе независимия аудитор... По обезпечение не се ли определят също? Не, по размер на, по редовност на кредит. Когато влезе аудитор, той прави анализ на извадка. 10% от кредитните досиета и взима. На посоки 10% от тук, ако са 100 папки, 10, 10 от тук, 10, 10, 10. Така се прави независим одит. Няма значение дори наименованието на фирмата. Проследяват се тренд, тенденция, динамика, прави се прогноза за бъдещо развитие, анализират се рискове. Какво направиха БНБ с тези фирмички, които си назначиха срещу 3 милиона? Те им спуснаха списък. Кого да проверяват. И там вътре няма редовни фирми. Там са само така наречените бушони, които са с нула, когато ли им липсват документите. Няма свободен избор някой да е избрал досиетата или кредитополучателите, които ще се анализират. Точно за това от тук започва престъпната верига. И в самата заповед за отнемане на лиценза БНБ е написала Deloitte Audit, а Deloitte Audit не е участвал. Не са участвали аудиторските фирми. Участвали са консултантски фирми с консултантски услуги. Това е едната страна на въпроса. Другата страна е, че квесторите, които бяха назначени, нямат никаква квалификация. Те не могат да бъдат квалифицирани да бъдат квестори. Което, ако спазваме закона, господин Стоянов, означава, че нито един акт, издаден от тях, не е валиден. Всички са нищожни. Само, че ние не живеем в държава, където правосъдието и правовият ред властват и определят реда на обществото. Напротив, тук има един подвластен съд, който дори в най-високите си измерения конституционен взима политически и дирижирани решения, а не нормалните решения, защото на 2 юни излезе отново български случай от Европейския съд по правата на човека, отново за българска банка, отново държавата е осъдена за това, че не е дала право на защита, право на справедливост на акционери да защитават банката си и препраща към днешния ден
Знаете ли какво са направили? 2007 година... Съдът реши, че акционерите нямат интерес да обжалват затварянето на банката. Да, точно по този повод отново са осъдени. Аз не съм юрист, това е доста странна логика. Обаче аз съм един от собствениците, обаче нямам правен интерес да обжалвам това, че някой ми затваря фирмата. Вижте, аз не съм юрист, но мога да ви питам, след като имате такива загуби, имате материален интерес, имате ли интерес? Да защитавате ли, да се опитате да спасявате? Нормалната логика е тази. Значи, осъдителното решение е невероятно. То е в много голям обем и препраща към днешния ден. И съобщава, че в българското законодателство отново съществува същия проблем, защото не са извършени промените. Значи, 2007 година, когато са внесли този член за обжалваемост на актовете, са го внесли само в закона за кредитните институции, не са го внесли в закона за банковата несъстоятелност, според мен, напълно съзнателно. Защото някои хора, им визионери в кавички, явно са планирали доста отдавна какво и как да се прави в тази държава. И все пак какво се случва? Дявол го взел с активите на КТБ. Имаше проследяеми активи. Да, може би наистина част от тях са минавали през тези фирми, специални фирми със специално предназначение, които в някои случаи наистина се използват по света и у нас като бушони, в други случаи не. Но имаше проследяеми активи, имаше доказано кредитиране големи фирми в телекомуникациите, за Виваком да не говоря, с военните заводи, един Дунарит само да си спомним, други заводи, по цялата верига имаше предприятия, които бяха оценени на милиарди. Около 800-900 милиона са тези активи, които би трябвало да се освободят по линия на цесиите, ако останат валидни при хващанията. Половината от тях обаче са атакувани в съда и там са големи сделки, като Литекс, Дунарит. Дали ще спечелят делата или не, не зная, но до момента вече по 3-4 дела съдиите се произнасят за валидност на прихващанията. Защото хората, когато са сключили договорите си за цесия и прихващане, не са могли да знаят, че банката на 20 юни е неплатежоспособна. Аз бих казала, че точно обратното. Нас ни уверяваха, че на 21 юли банката ще бъде отворена. И първият баланс показа един много добър резултат за банката. Значи това е едното. Какво става с активите? При около 7 милиарда, а между другото 7 милиарда, а в отчета и баланса на банката се водят 10 милиарда обезпечения срещу тези 7 милиарда, в момента по наша оценка над 2 милиарда и половина са изтекли към лица, които са разпознаваеми в обществото. Това са съветници на най-висшите хора в изпълнителната власт, приятели. Това е лицето Пеевски и Ко, колкото. Във всеки случай това не са отделни групи. Това е една група, която очевидно решава, че това може да бъде за теб, а това за мен. Искам да ви припомня още една... Само да ви кажа за Alix Partners. Тъй като напреднах. Добре, за Alix Partners. Alix Partners, ако е трябвало да издирват активите на КТБ... Нали, това е целта. Активите и пари срещу тях. Аз честно казвам, не знам какво е трябвало, защото май пълният текст на договора, който е изключен с тях, май така и не се появи. Пълният той текст. Не се е появил, а към него има... Първо, той не е този, който видяхме в тендера, какви така са условията. Второ, има два анекса, който го принизява до нищо. И трето, те трябва да последят... И оригиналният доклад също не сме го видели, не, понеже имало там търговски тайни, нищо които и така. Нищо подобно. Ако някой искал да бъде засекретен, това са българските партньори, а не западните, между другото. Нали знаете оправданието, че ако бъде пък разсекретен, то тогава тези, които са длъжници, ще се... Знаете ли какво е тайна в тези доклади? Тайни са методите, по които Alix Partners добиват информация за офшорни сметки, за пари, за подставени лица. Дали ги придобиват с разузнаване, бухалки или по друг начин, ето това е тайна. В тези фирми само това е тайна. Методологията, по която те водят разследванията си. Това, което е трябвало да направят Alix Partners, да търсят пари и активи. Само, че не е казано, че трябва да ги търсят само по офшорните зони. Трябваше да ги търсят и в България. Това, което казах в началото и което и НАП, и всяка ревизия, и квестор, и синдик можеха да направят, трябваше да вземат, както са описали кредитната история на един... Те го наричат дружества за свързано кредитиране или за преминаване на парите. Така, канали ги наричат. Канали за финансиране. Като хванат единия канал,
според мен това е лошия превод, разбира се, като хванат един канал и проследят до края този канал и трябваше да посочат активите по точките тези на този канал. Тези пари са отишли там и там, с тях е купено това. Ето това трябваше да свършат, но това не е свършено. Защо? А защото нямат интерес. Нашите управители, министъра на финансите, Министерски съвет, тези, които бенефициентите от фалита на банката, нямат интерес да се знае какви активи е имало и къде са отишли. Ето за това. И за това е извършена тази крупна измама срещу толкова много пари. Алекс Партнер са направили една счетоводна справка. Те са взели на фирма Хикс всичките платежни нареждания и съобщенията за получени пари, визата, и са ги описали едно по едно. Това е най-смешното разследване, което лично аз съм виждала през живота си. Дори долнопробното качество на този доклад, който изготви комисията Атанасова, пак има тук там препратки поне към законодателството, защото той пък е само това. Част от консултантския доклад, плюс преписане на наредбите и законите за ДАНС, финансово разузнаване, БНБ и така нататък. Като споменахте за политически интереси, за аз започнах в началото едно момче, което се отива, но май не съвсем. Делян Пеевски, който някак се отказва от бизнеса си, докато се отказваш от бизнеса си, изведнъж от собственик на... Забравих каква кола беше, някаква трошка на 15-те на години и на... Бе голтак човека, изведнъж започна да оказва собственик на милиони, но... Това е най-перфектното пране на пари. Да, разбира се. Сега друг сайт, това е Frog News, но е пак ваша публикация, в смисъл на, не знаю лично ваше дали или на сдружението, но 7 въпроса към главния прокурор за присвоени 250 милиона от Пеевски. Значи, и тук ви разказвате една прелюбопитна история, една история, която тя се знаеше, но като чили на шумя в последно време след едно разследване на господари на ефира на Нова телевизия за, и тук забележете, Българската банка за развитие, която е дала огромни кредити на едно дружество Водстрой 98 АД. Пък аз припомня, че това същото дружество, освен че е публично известно като свързано с Делян Пеевски, така се твърди, господин премиера също каза нещо подобно, когато развали едни договори за обществени поръчки, сключени с това и с едни други дружества. Че тъй като има публично, нали, мнение, че това са свързани с господин Пеевски дружества, тези конкурси там за обществени поръчки, тези договори падат и така. Изведнъж се оказва, че Българската банка за развитие, която е създадена със специален закон, която е единствената държавна банка в България, нали, БНБ не е търговска банка, това си е Централната банка, по друг закон работи. Та единствената държавна банка в България, която трябваше да кредитира само малки и средни предприятия. Малки и средни предприятия, целенасочено, за да подпомага развитието на икономическата среда в България. Тя за това е създадена с пари от бюджета и от, мисля, че бяха взети от външни донори. Не, външните донори осъществяват средствата, за да функционира тази банка. Тя няма право да събира депозити. Влогонабиране не може да извършва. И в тази връзка са част от въпросите. Но един момент. Как така стана, че тази банка дава едни кредити, то бяха за много милиони, на Водстрой, фирма, която въобще не е сред малките и средните предприятия, напротив, оказа се... В отговора, който прочетох в Нова телевизия, когато давах интервю, което сигурно няма да бъде излъчено, в отговора на БНБ видях, че не пише в закона изрично, че са забранени и други кредити да бъдат давани, което е пълен абсурд, защото банката няма собствен ресурс. Всички суми, които тя получава, са по специални линии за подпомагане на съответните сфери на малки и средни предприятия. Това е волята на... Те не са донори или по-малко са донорите. Това са специални кредитни облекчения, специални линии. Тези линии изискват категорично да се подпомагат и финансират или гарантират кредити за малки и средни предприятия.
Това предприятие излиза от всички критерии на малко предприятие. То няма право да получава пари. Значи, първо е кредитирано, второ са му предоставени един широк марш от над 20 милиона за гаранции. Знаете, че участието в обществени търгове изисква гаранция. И аз за това задавам въпроса. Това по същество е не лицензирана държавна помощ за частна фирма. Първо. Второ, тя нарушава напълно свободната конкуренция. Тя е в ущърб на други предприемачи, които участват в тези обществени поръчки. Но по-важното е... Извинете, чета едно изречение от вашият тук текст с оговорката, че аз това не съм го проверявал и не зная дали е така, но е много, много, много характерно. Сега, Българската банка за развитие. Добре. Кредитирала е по този начин. Вие твърдите, че това не би трябвало да става, защото е нарушен закон, но по-лошото е друго. Банката за развитие на българската държавата иска залог от първи ред и съответно Вострой като заемател гарантира, че предоставя такъв залог. Само че на пета страница от същия този документ става ясно, че повечето активи заложени в Българската банка за развитие... Те не са първи заложен кредитор. Точно вече така. Са били заложени. Точно така. Ето, т.е. чакайте сега. Тоест имате едно кухо нещо. Тоест имам един кух залог. Точно вече така. Са заложени пред КТБ, пред друга банка. Първа инвестиционна банка. Този особен договор за особен залог с... Това е измама, извинайте, те са два договора. Те, ние първо ги притежаваме, но те бяха публикувани в доста сайтове. И то се чете. Изискването на заложния кредитор банката е да получат залог от първи ред. И длъжникът казва, да, добре, нали? Той заявява, че дава от първи ред и вече на пета страница се описва кое е първи, кое е втори, кое е трети ред. Втори и трети предимно. След КТБ и ПИП са заложени активите. Но и това не е най-лошото, забележете. Най-лошото е, че основният актив, това от което е формирано самото Водстрой, което е една компания промишлено строителство холдинг, приватизирана от Водстрой, 2011 година, 2011, срещу което е взело кредит от КТБ над 10 милиона лева. Този актив е продаден и никъде няма разрешение на банката за развитие, Българската банка за развитие, да е разрешила продажбата. Тоест, в случая има едно Водстрой, което се води длъжник, което я има 2-3 апартамента и 2-3 коли. И това, което е фактически строителната част, машини, оборудване, бази, ремонтни. Нещо, което струва реални пари. Е извадено от активите. И го няма. Ето това правят и с КТБ. Разбирате ли? Вадят и ви остава вътре куха. Остава кух бушона, както казвате. Активите по пътя вече са прибрани от някои с бухалки, без бухалки. Няма никакво значение. БНБ, контролни институции, прокуратура, финансова... БНБ отговаря в писмото, което аз четох по време на интервюто в Нова телевизия, че това е в компетенциите на принципала, който е министър на финансите. Вие да сте чули той да се изказвал по този въпрос? Аз не съм. А този въпрос не го повдигам аз за първи път. Министър Горанов така блести с оглушителното самолъчание по тези въпроси винаги. По КТБ задължително. Но за това пък във фонда за абсолютно мълчание има и от фонда за гарантиране на влоговите. Те просто са коленичили и коленопроклонно пред Горанов и изпълняват всичко, което той каже. Той е единственият, който се изказва по КТБ без да има някакво отношение. Това е частна структура. Както между другото и фонда за гарантиране на влоговете е частна структура и аз въобще не разбирам защо държавата трябваше да гарантира още 1,2 милиарда. В условията, които създадоха за пълна деформация на банковия пазар след фалита на КТБ, в който крадат от гражданите на държавата, тъй като не им плащат лихви за парите, точно това е един от постигнатите ефекти, не дават кредити. В момента се извършват най-интересните упражнения. Няма къде другаде, освен от нас с вас. Точно и бизнеса, разбира се, гражданите, вложителите и така. В момента се правят едни от най-странните операции в банковата сфера, за да могат да излязат читави от стрес-тестовете, въпреки че вече има директива за преструктуриране, едва ли ще им разрешат да фалират, ще ги национализират. Но се правят такива неща, закупува се Кремиковци, например, за 380 милиона лева, защото иначе тия 380 трябва да отидат в загубата, да се провизират, понеже не се изплащат. И така нататък. Ние ще видим тези резултати. Но едно от най-тежките последствия на тези движения в банките е, че те генерират печалба, нарастваща с всеки месец до космически величини за нашата страна и за нашата икономика.
1 милиард печалба правят банките на наш гръб с непрекъснато повишение на такси и огромен диференциал между процентите. Колкото се спомням, около 900 милиона лева да, за миналата година. Не могат ли сами да си напълнят фонда за гарантиране на влоговете? Това е частна институция. Защо трябва държавата да гарантира и да увеличава дълга на държавата за един фонд, който в момента харчи 150 милиона са само разходите за юридически услуги, които са платили за попълване на един формуляр за влизане в несъстоятелност, искане за обявяване в несъстоятелност. Можете ли да си представите? Колко казахте? 16 адвоката бяха назначени от синдиците по случая Авионамс. 16 адвоката. Имам заповедите, на които могат да се видят имената на тези 16 адвоката. И каква е сумата, която споменахте? Аз май не чух значи, правилно. За обявяване на 3 милиарда активи, както каза Горанов, в несъстоятелност, 3 милиарда, за 3 милиарда активи фирмите ги обявяват в несъстоятелност, сумата, която минималната, адвокатския минимален хонорар е 3%. Това са 90 милиона. Само до тук. За атакуване на цесии за 500 милиона по 3%, иначе държавната такса за тях е намалена. Пак между там, другото. Там е още 15 милиона. Над 120 милиона са само за последните няколко месеца, които са само юридически разходи. Аз ви казвам, че една престъпна клика от послушници, там адвокати, около синдиците, фонда за гарантиране, са още една от прослойките, която защо в момента... Защо ви обвиняваме? Ако на мен, аз съм юрист, ми възложат, извърши това и това, аз казвам да, по закон това е хонорара. Защото по закон има вече и решение на съд. Квесторите нямат право да искат друг да ги представлява в съдебните дела. Трябва сами, синдиците сами да се представляват. Сега ще помоля колегите да изпишат, да уважим се пък и нашите зрители. И буквално две изречения... Има още една ваша публикация, заговор срещу българските точно граждани. Точно това искам да кажа, само няколко думи. Точно, да. Тръгнахте да се объединявате различни такива сдружения, включително и сдружения, които се борят срещу прословутия член 417 от ГПК. Нашите зрители знаят за какво става дума. Много пъти сме говорили, не само в това предаване. Само с две думи ще обясня. Ние наистина поехме ангажимент да покрием или да защитаваме интереси в големи обществени групи. Член 417, което е заповедно производство, освен това, че банки и топлофикация може да и даде бърз лист, това го оставяме. Става въпрос за чисто документални престъпления, които се извършват съвместно от частни съдебни изпълнители, съдии и адвокати. В резултат на наша проверка в Софийски районен съд се оказа, че над 99% от досиетата са нередовни и всички тези граждани, които са загубили всичко, имоти, пари, бъдещето си, могат да внесат и за нищожност. Материята е малко сложна, ние сме посочили адреси, нека да се свържат с нас, нека с адвокати, на които имат доверие да проучат за какво става въпрос, тъй като едно решение на ВКС от 15-та година дава отговор на този въпрос. Ние фактически сме лишени от правото си да се защитим във всички фази на този процес, а не само да дойде някой да ни сервира една покана за доброволно изпълнение и с запори на всичките ни имоти и сметки. Ето това е същността и наистина е огромен заговор, защото тук става въпрос за още повече хора, отколкото жертвите на КТБ. И пак да вметам, нашите зрители го знаят това нещо. Това също е в абсолютно противоречие с... Защото не, сега Европата не е виновна, нали? Но в противоречие с европейското право и европейските директиви. Говоря за конкретния текст на въпросния член 417 и начина по който се използва. Сега първият зрител на телефона, откъде се обаждате? От Добрич. Откъде? От Добрич. Добре, слушам ви. Въпрос, мнение? Първо аз искам да попитам ваша гостенка. След като ние виждаме, че тъй като в едно от изказването си господин Симеон Дянков казва, че до 10% при фалита на такава банка с такива авари, до 10% е оптималната сума за възстановяване на щетите от тази операция, която е предприета за КТБ. Това значи, че някъде около 400 милиона лева. Аз искам да попитам следното нещо. След като ние виждаме всичките тия нарушения, след като ние, това не е само с КТБ, ние в цялата си административна дейност, работеща с Европейския съюз, ние навсякъде администрацията открадва толкова голямо количество пари, че просто чест нямат тия пари. Никой не може да каже нищо. Все едно, ще ви дам пример, само един такъв отделен пример.
една община, примерно община Бобов дол, определила за едно място да плаща такса смет 140 лева, при положение, че там не живее никой, и България, и съда нищо не могат да кажат, тук трябва да има, не знам какви неща. Същото и с КТБ. Ние знаеме за тези огромни нарушения, знаеме за това, че с ефесите и всичко това, което стана след това, че продължава да се крадат пари. Но, завършете вече. Искам да чуя въпроса. Това, което казахте, беше констатацията. Нека да отговоря. Да. Въпросът ми е такъв. Може ли да стане така и коя е отговорната институция да се бере това, което е в момента налично от хората поне, които се знаят? Това са господин Васил, Цветан Василев, това е господин Искров и така нататък. Това са хора отговорни за... Ясно, добре, благодаря ви. Разбрахме въпроса. Извинете, че ви прекъснах на края, но станахте многословен. Слушам отговора. По този въпрос ние сме... Да, говорете. По този въпрос ние сме направили наши искания към правителството. Искаме да ни чуят в открито заседание в Министерски съвет. Искаме законодателни промени, които да гарантират абсолютно бързо връщане на всички присвоени активи на банката. Защото по света няма цифра 4, 5 или 8%, които очакват да ни върнат. Няма и до толкова достигнат, до 5 да достигнат. За всичките години, например, на фалита на американски банки от 33-та до миналата година, средният размер на върнатите суми са 78,2 цента. 78 цента от долар. В момента фалирали... Да, в момента Банко Еспирито Сантос в Португалия се продаде за двойно по-висока цена. Беше национализирана тази част. Те я национализираха, оздравиха и я продадоха и ще възстановят. Така. Да. Тези при нас с помощта на държавата в Англия, когато всички или почти всички банки бяха зле, за да не се наруши ритъма, държавата пое за 5 години или 3 години гаранция върху всички депозити. И в момента банките, които бяха фалирали, се продадоха за суми, които възстановиха на държавата над 100% от сумите, които бяха инвестирани. 104-115%. Нещо, което според редица финансисти независими или поне не свързани явно с тази афера, трябваше да се случи и в България. Спомнете се. Дянков е американски служител. Той е свикнал, че когато му се сервира от статистиката една информация, тя е точна. И когато е прочел, че капиталовата загуба на банката е над 4 милиарда, той го приема като даденост, защото не познава нито детайлите, нито как е стигнато там. И предполагам, че въобще не знае, че не е правен одит на банката. Затова на базата на тази цифра аз мога да кажа, да, 10 или 20%, но това е абсолютно невярно. Тоест, ние от правителството искаме да внесе тези законови поправки, които да ни позволят да разберем цялата истина, да бъдат наказани виновните, Обществен съвет на българи, на специалисти, експерти, на вложители, да наблюдава какво правят синдиците в тази бездънна яма, КТБ, и да се намери механизъм, има механизъм и със задна дата може да се въведе, както спрямо цесиите въведоха законите, да се върнат, независимо по кой, през колко ръце са минали всички активи на банката. Ето това искаме. Искаме справедливост. Просто. Искаме справедливост. Ако не, сами ще си я вземем. Разбирате ли? Ако това правителство и тази държава реагират само на публичен натиск, ще преминем и към тези форми. Аз ви казах и преди това, не държавата. Държавата това сме ние. Говоря за определени политико-икономически клики, които управляват държавата, за съжаление. За съжаление, ние го допуснахме това. И за съжаление, пак виждаме, че нещата продължават. За това става въпрос за промяна на модела. Промяна на модела. Пълно промяна на модела. Аз пък поглеждам резултата от нашето СМС гласуване. Само 32% от гласувалите, разбира се, наши зрители, не от всички, че ще бъдат смятат, че истинските виновници за фалита на КТБ все пак ще бъдат наказани. Значи категорично осъдителни присъди ще има от страна на арбитража във Вашингтон срещу държавата. Аз лично като организация имам дело в Страсбург, да. Ние ще ги осъдим. След това ще ги съдим по ЗОДОВ. Но вътре в тази държава да очакваме осъдителни присъди при този зависим съд, аз се моля да стане. Много искам. Всички хора имат чест, достоинство, собственост и право. Право да се защитат и да получат справедливост.
Виждам, че продължавате да звънете, уважаеми зрители, но за съжаление предаването приключи. Моя гост беше Вера Хундова, съпредседател на неправителствената организация Ние гражданите по темата Заговорът срещу българските граждани или аферата КТБ 2 години по-късно. Но както чухте в самото предаване, аферата КТБ далеч не е, не изчерпва заговора срещу българските граждани, а просто е върха на айсберга. На имейл или въпросите, аз съм готова да отговоря на всички хора. Ами добре, ако имате въпроси към госпожа Хундова, можете спокойно да ги изпратите на електронния адрес на предаването. Най-лесно ще го намерите в сайта на телевизия СКАТ на предаване, иначе то е дискусионно maimunskoa.skat.bg. За да не объркате нещо, все пак вижте го в сайта на телевизия СКАТ. Кликате на... Отваряте съответно предаването дискусионно студио, там е изписано точно. Дискусионно @skat.bg. Изпратете въпросите, аз ще ги препратя на електронният адрес на госпожа Хундова и тя ще ви отговори. Разбира се, но да, то от вашите писма ще има адрес, на който може да се отговори. Така че благодаря ви още един път за това участие. Благодаря ви за форума и възможността. Пожелавам ви успех. Въпреки и обвиненията, които се споменаваха и които се подхвърляха, за какво сте борите, какви сте и така нататък, пожелавам ви успех, защото с тези безобразия и с тая свинщина в България трябва, Бога ми, най-сетне да започне да се спира, да се прекратява. Иначе, след тази банка ще изгърмят и други. И освен банки, ще, нали, пенсионни дружества. Да. Пенсионни дружества и така нататък. Ще продължат да ни грабят и пак ще осъмнем някой ден с огромната почуда, къде отидоха тези пари. Не дай си Боже да осъмнем, както 96-та година осъмнахме. Нали си спомнят? 20-те на банки тогава загинаха. Аз приключвам обаче. Поглеждам още един път резултата. Да, толкова става. 32%, да, 68%. Все пак не. Имаме хора, които са доста оптимисти. 30% не е малко. 30% число. Наистина не е малко. Ако са активни всичките тези 30%, да знаете, че ще успеем. Благодаря, че ни гледате, уважаеми зрители. Останете с програмата на телевизия СКАТ.